Здравейте, ние сме Надя и Алекс от Deep Zone Project. И вие гледате Music Space TV. Гледате Music Space TV. Аз съм Деница Стефанова и се намирам в студиото на Deep Zone Project. При мен е Алекс от групата и Надя, която е ново попълнение в екипа. Здравейте! Здравей! Много се радваме, че си при нас. Взехте си Надя при вас, така ли? Да, вече си е с нас редовно. От кога? Еми, лятото се свързахме с нея и много си пасахме. И вече с нея ще работиме. Пасахме ли си, бе? Да, като две пръченца пъзъл, от пъзъл. Да. Не си, много се разбираме и в смисъл не само като характери, като хора, ми и с музикалните идеи обменяме доста интересни неща. Защото всеки си е индивидуален и предлага... Всеки предлага много интересни неща и накрая правим нещо. Накрая продукти стават изключително добри. Просто ще чуете съвсем скоро. Имаш много летящ старт с тях. Беше на турне в Китай. Разкажи. Ами, бяхме 3 седмици там. Беше много хубаво. Имаше и малко странни неща, естествено. Все пак в чужда държава. Най-странно също за мен беше храната, която беше малко странна за моя вкус, ако трябва съм честна. Разкажете за нов песен, ние очакваме I Love My DJ. Много хубаво име има. Ами да, в момента водим преговори с една компания музикална, с която трябва да подпишеме. И все още така задържаме, нали, клипи, въобще такова представяне в преси и медиа, но съвсем скоро ще изкараме на пазара и за сега по предварителни проучвания има много добри отзиви за нея от всякъде, от медии, от телевизии и се надяваме да хората да я харесат. Обичат ли си диджеите хората? Трябва ли да ги обичат? И трябва задължително, защото ако не ги обичат хората, те диджеите нямат сила. Ти обичаш ли си диджея? Ами, кой от всичките? Основно ти пееш вокалите, нали? Ти пееш I Love My DJ. Да, да, да. Ами, обичам си го, да. А музиката, занимаваш се и с пеене по принцип не само с Deep Zone? Ами, в момента пея с тях на първо време. В смисъл, не се занимавам с други неща отделно. В смисъл, това ме е приоритет номер на в момента. Пеенето с Deep Zone. Важно ли е да има женски сексапил до вас на сцената, за да върви всичко както трябва? Ами, важно е, но е също много важно да начинът по който пее и естествено, че начинът по който изглежда е също много важен. И защо избрахте? Ами, защото тя е най-добрият вариант въобще, който можехме да имаме. Без съмнение. Как се срещнахте? Къде я намерихте? Ами, с Дидо един ден си говорихме и той ми я показа, гледахме един нейн клип, Virtual Game, и я гледахме и много я харесахме как пее, как изглежда въобще, и решихме, нали, да се запознаем с нея, да видим дали ще можем да се сработиме, и така дойде, тя се среща, запознахме се и всичко стана много, много спонтанно. Решихме да пробваме да запишеме и тази песен, I Love My DJ, и стана, и то вече стана. И то вече стана много добре. Make me dance on the floor.